Ами, събрали сме се тук тази вечер, за да може да почетеме моя голям успех в играта на Тефал с една забавна история от моето минало. Аз успях да осигуря на нас четиримата една вечеря. Ами, коя история ли? Ами, една история, когато баба ми е правила пуканки. Аз реших да й направя на нея пуканки и тя вече след много години, те дойдоха в нас с дядо ми и аз закупих на царевица от базара Георги Кирков, на стара там кочани, нали, така, надробих я едно хубаво, пуснах я в тигана с малко масълце и то и направих, обаче тя баба ми взела, че помислила, че тигана, нали, е загорял, нали, защото е черен, ще е степоново покритие и в един момент фанала и го изтъркала с четката и той станал бял, нали? И това беше историята, която дадох и те много я харесват. В дълбокия тиган, или може и в тенжера, няма значение, въпросът е да е по-дълбок изпод хлопак. Слагаме един или два пръста вода. Може да сложим някаква подправка, някаква билка или някакъв зеленчук. И когато почне да ври бульона с зеленчуците, отгоре почва да се готви това, което ще поставим, в случая риба. Като това нещо също така в домашен вариант може да се направи с една малко по-дълбока чиния, просто се връща обратно и водата отдолу или бульона се къкри, отгоре по хлопака, нещата се готвят вътре, рибата или зеленчуци. Страхотно нещо е направил нашия главен готвач и най-любим вече за всички времена готвачи в галактиката, майстор Иво Рангелов. Искам първо да му благодаря преди да ви сервирам, защото знам, че щом ви сервирам ще се нахвърлите на него, защото е изключително вкусно.